Здравейте, фенове на Лади, това е клипчето не Minecraft 4, а TNT 4. В момента говорим с Валентин Димов. Така се казва по-скоро каналът му. И ако искате, вижте и неговия канал. Той също прави подобни видеа. Може да заглушиш, Защо да заглушавам? защото гледам. Сега аз мисля да играя Майнкрафт, както се вижда, за да пробвам нови и нови TNT, като къща, да кажем, да направя блок, да направя, да се опитам да направя статуята на свободата, малко невъзможно, и такива неща. Да започваме. Мисля тук да оголемя самостоятелна игра. Бомба. Не. Ще играя в света, в който играя в номер 3. Така. Ето. Мисля да махна всичко ненужно. Така. И сега отиваме някъде, където аз не съм бил. Да кажем, ето... Супер. Супер. Сега аз ще се пробвам да гръмна дървото. Не, ще се пробвам да гръмна. Да. Аз съм на креатив. На творчески. Хедшот! Дабл хедшот. Така, да продължим. Ето, дабл хедшот. Трибъл хедшот. И вече няма нищо да... Мисля да си махна чудовищата, за да си работя на спокойствие. Намираме ли го служение? Цак. Бум! Този път не гръмна отгоре, да видим какво се е получило долу. Уху. Мисля да стигна до центъра, до центъра, до края на света. Оп. След това да го запълня с TNT. И да го гръмна. Но не да гръмна края на света, естествено. Това е малко невъзможно, защото това е една черна дупка. Щях да падна, мисля, че това е просто. Не, нагоре. А така. Опа. И готово.
доста време. Още малко може. Още. Това е. Не повече. Ок. Малко осветление. Супер. Дали с TNT мога да гръмна това? Не. Мисля, че навън заваля, така че не е навън в Майнкрафт. В реалния живот. И бях прав. Сега ще се опитам както в 3 да оцеля слънцето. А, стана! И слънцето мога да целя, не само луната. Супер! Бункерът ми за прасетата. Ето. Много неща има. Еди сигичка идвам. Здравейте, отново съм тук. Сега аз ще се пробвам да гръмна. Само едно такова. Мисията не е възможна. Абе, слушай, че Моето е човек да минут. И как се кара с някой. Или не се кара. Ще говоря с някой. Защо ми затвори? Да. Ау. Да. Ще говорим ли? Ама ти заглушава. Заглушил, защото снимам. Че колко пъти на ден снимаш? Какво? Колко пъти на ден снимаш? 40 видеа, най-малко, защото винаги прави някаква грешка и го изстрелям, обаче най-много по 3 видеа качвам, най-много. На първия ден още качихме 4-5. И това нещо е още живо. Ще се пробвам. Вие на първия ден качихте 4-5, моите вчера станаха 6. Я кой е писал? На мен не ми пишат. На мене ми пишат. Кое е? Сега ще гръмнем това. Искам да видя дали ще ми даде това, от което е направено. YouTube съм. Това. Какво? Окей. Някой друг ми се стори, че също. Така, в момента ще гръмна това. Искам да видя дали ще ми даде това, което трябва. Добър ден. И... Не ми даде. Ще гръмна на ковалнята, ако видеото не е. И видеото е на превършение.